Здравей, Мария! Как си? Здравей, Мария! Как си? Здравей, Мария! Как си? Здравей, Петър! Добре съм, благодаря. А ти? Здравей, Петър! Добре съм, благодаря. А ти? Здравей, Петър! Добре съм, благодаря. А ти? И аз съм добре. Какво прави през уикенда? И аз съм добре. Какво прави през уикенда? И аз съм добре. Какво прави през уикенда? Аз исках да отида на планина, но времето беше лошо. Аз исках да отида на планина, но времето беше лошо. Аз исках да отида на планина, но времето беше лошо. Това е жалко. Аз бях на кино и гледах новия филм. Това е жалко. Аз бях на кино и гледах новия филм. Това е жалко. Аз бях на кино и гледах новия филм. И аз искам да го гледам. Как беше? И аз искам да го гледам. Как беше? И аз искам да го гледам. Как беше? Беше много интересен. Главният герой беше много смел. Беше много интересен. Главният герой беше много смел. Беше много интересен. Главният герой беше много смел. Това звучи добре. Аз обичам филми с интересни герои. Това звучи добре. Аз обичам филми с интересни герои. Това звучи добре. Аз обичам филми с интересни герои. Какво ще правиш този уикенд? Какво ще правиш този уикенд? Какво ще правиш този уикенд? Мисля да посетя родителите си. Те живеят в друг град. Мисля да посетя родителите си. Те живеят в друг град. Мисля да посетя родителите си. Те живеят в друг град. Това е хубаво. Аз ще играя футбол с приятелите си. Това е хубаво. Аз ще играя футбол с приятелите си. Това е хубаво. Аз ще играя футбол с приятелите си. Обичам да играя футбол. Може ли да се присъединя? Обичам да играя футбол. Може ли да се присъединя? Обичам да играя футбол. Може ли да се присъединя? Разбира се. Ще се радваме да играеш с нас. Разбира се. Ще се радваме да играеш с нас. Разбира се. Ще се радваме да играеш с нас. Благодаря. Ще донеса напитки за всички. Благодаря. Ще донеса напитки за всички. Благодаря. Ще донеса напитки за всички. Отлично. Ще се видим тогава. Отлично. Ще се видим тогава. Отлично. Ще се видим тогава. Да, доскоро. Да, доскоро. Да, доскоро.